южните склонове на Огражден планина, на около 20 км от Петрич, се намира едно селце, което през последните години се възражда за нов живот и става все по-привлекателно. Долене. Това село е всъщност едно от най-бързо замиращите села в нашата община. Селото е било известно с едни от най-големите панаири по време на Османската империя, но за съжаление славата му бързо изчезва след затварянето на училищата, изземването на земите на хората и днес то има само 7 жители. Преди години един мъж, Стефан Липийски, чието корени са от Долене, решава да възобнови селото. По думите му, това е третото място, на което се установява селището. Преди това се е намирало по-ниско от сегашното му местоположение. С Долене го свързват скъпи детски спомени. Идеята в момента, която се развива, е за запазването и развитието на селото, е именно да запазим историята и живота на хората, които са живяли по тези земи преди нас, за да може да не загине като всичко останало, за да можем да не забравяме откъде всъщност идват нашите корени, кои сме били ние и на къде сме тръгнали. Сега останките от зидове и рухнали къщи са почистени и възобновени, а пространствата около тях са потънали в зеленина и цветя. В момента селото продължава да се развива и се реставрира по абсолютно идентичен начин, по който е текло строителството в миналото. Работят хора, част от които са от школата по зидария в района, всички са от съседни села, които в миналото се занимавали с това нещо и с поколенията се предава този вид занаят. Работи се по изключително интересна технология, която съчетава няколко вида суха зидария. Тя е с местен камък, добиван от района, обработван преди това и дореставриран по няколко различни начина. Имаме видове зидария, които служат за подпорни стени, зидария, която е използвана за старите големи инфраструктури, като къщи, обори, и зидария, която е изключително сложна, използвана за построяването на колони. Достигнахме до идеята, че трябва да започнем развитието на един по-различен вид туризъм. Един културно-образователен вид туризъм, в който да можем по един иновативен начин, с всичкото това озеленяване, аранжиране, всички естетически елементи, които сме добавили, да разкажем нашата история. Много добре е съхранен храмът в селото, наречен е Успение Богородично. Построен е през 1873 година. При внимателно вглеждане във вътрешността му се забелязват елементи, които говорят по един своеобразен начин, че през годините тук са се срещали хора от различни вероисповедания. Почти всичко в храма е автентично от времето, когато е създадено. Тук има едни доста интересни знаци, символи, съчетания на цветове и цветя, които всъщност са и в пълен синхрон с външния свят в момента. Могат да се забележат символи, които съчетават различните видове религии от исляма, през католицизма, през юдеизма,
Така че тук това нещо доказва, че по тези земи са живяли различни етноси и хора от различни религии. Може да видите звездата, която представлява юдаизмът, също така всички тези пъстри цветове, колоните и техните форми и фигури, които идват може би от исляма, и различни други знаци и символи, които все още не можем да кажем откъде и защо идват, но имат своето значение. Една от най-старите икони, която идва още от първото село, наречено Долене, това е иконата на Успението Богородично. Тази икона не е датирана, но е изключително мощна и от поколение на поколение се носят легенди за нейните чудотворни сили. В Долене ще има галерия на цветята, галерия на билките, галерия, разказваща за живота на местните жители преди десетилетия. Те ще бъдат своеобразен мост към миналото му. В тези галерии нашите посетители ще могат да видят забравени изкуства, като знахарството и билкарството. Това е едно от нещата, с които сме толкова известни. А и в миналото хората са използвали единствено природата, за да могат да се лекуват. В друга от тях може да чуете едни доста интересни факти за цветята, техният език, по какъв начин влияят върху емоциите на хората. И това са доста интересни местности, които крият дълбока история и в които ще може да чуете интересни факти откъде се е зародила идеята точно за тези галерии да бъдат точно на тези места. Приказката, наречена Долене, продължава да се пише все още и нейните най-интересни страници тепърва ще бъдат разкрити от млади, интелигентни, ерудирани и интересни хора, които заедно с природните дадености на района, историята, фактите събирани през години, могат да създадат едно невероятно, различно и интересно изживяване за всички посетители.